1944 година настъпва много неблагоприятно така развитие на живота за манастира. Тук първо е настанен на почивка Радомирския партизански отряд с прословутия кръволог Славчо Радомирски. И по спомени на хора от селото, това, което съм лично чул, значи тук са докарвани хора за нещо като лагер, е било малък концлагер или затвор, място за задържане, и са докарвани хора, бивши големци, приближени на царя и също министри някои бивши, не от тези, които ги разстрелват веднага, а може би някои от тях, тъй като не знаеме поименно. Говориме за дните септември, октомври 1944 година, ноември 1944 година. Това, което аз съм слушал от хората, че те са ги показвали, понеже са ги водили в открити тогава камиони, спирали са в селото да, нали, да пият вода, да се... и дори те, и самите палачи, нали, тези, които са имали охраната. И тогава са водили децата си и са ги показвали. Тате, той беше министър на това, това е известния еди кой си, така. Тези хора, докарани тук и държани, както и някои други, са били разстрелвани някъде в околностите на манастира. Например, двама полицаи, това е разказ, който знам от човек, и той е публичен също този разказ. Баща му и още един са били български полицаи на островите Тасос и Самотраки. И в качеството на такива са арестувани пак след 9 и ще ги водят на разстрел, но единия е спасен, покрай него и другия, от една млада партизанка, която пък те в свое време някога са спасили от така гнева на държавата, която ги е преследвала, и тя казала: ти ми спаси живота, сега ще спаса твой. Той казал: аз не съм сам, тук още има един момче от гиенците, и двамата отървали и така оживяли. Също така е известно за един човек от село Непразненци, който съм чул, че не лично, но ми го е разказал друг възрастен човек, който около 64-5 година, 20 години след събитията, като е пасал овцете така в околността на манастира, тогава не е имал чак такава хубава гора, е мой доста по-голо е било, след някакъв порой в едно дъре видял кости човешки, оплашил се и докладвал на... обадил се тук на кмета, който е в Непразници, той се обадил на кмета на Брезник, оттам се обадили където трябва, и откъдето трябва казали: човек, ако му е мил живота, да си мълчи, каквото е видял. Дошли и са ги заровили на по-ниско, той е ходил после да гледа, но той го разказва, това едва след 10 ноември, вече много възрастен. Чак тогава се осмелил да свидетелства, така че мястото тук е място както и на молитви, на святост, така и на мъченичество. Известно е също, че са докарвани затворници от концлагерите в Куциан, тук, наблизко. Те пък са рязали дърва там да се отопляват тук в гората, но тук са ги докарвали като база, затворени, и после отиват, режат и така. Това са неща и свидетелства, които съм лично чул от възрастни и хора, на които може да си има доверие.